Здравейте, хора! Оф, къде се появиш сега? Абе, гранушки, бе ви казах ти да се появиш след като им кажа. Махай се, не. Гледай хората на ти. Хора, стигнахме 300 абоната. Нещо се мериса. Абе, гранушки, знам, че да само дженерите се сфера, ама малко прекалявам, щом на долния етаж мирише. Хора, гранушка е пуснала Емилия. Браво, гранушки. Браво, просто. Нека сложим ухата. Ето я. Това ли ти е приятелството? За 5 пакета брашно. Аз ще разваля всичко, гранушки. Ти разваля къщата. Ще метаме всичко. Ако видите у гранушка, ще видите колко е мръсно. Абе, за какво ми слагаш тия капани, бе? Аз не съм ти мечкала. Гледай, това. Спира музиката, не ме интересува. Защото вече тук хората бучат от тази музика. Това, най-после. Ма, гранушки, не беше нужно да изреждаш всичките дженери. Айде, идвай, да ми купиш. Да, идвай. Ти си подредила ли? Майко, гледаме най-дебелия гигант. Там. Само главата му се показва. Видяме! Хора! Не! Тук няма капан. Айде, гранушки, много си бавна от тия дюнери, не можеш вече и да тичаш. Ма, по-добре за мен. Гранушки, къде си? Не. Мислех, че гранушка няма да се върне. Разби ми мечтите. Сега ще кажа на мама, тръгвам си. Чакай малко, бе. Гранушки, я веднага ми отвари, бе. Искам да видя мама. Виждате, гранушка не ми дава да ходя при мама. Добре, гранушки, добре. Ние вече не сме приятелки, няма да гледам турските сериали с теб. Гледах малко на въздух, че не се диша вътре. Не се замириса. Ето и защо замириса. Нека да видим нашата. Къде ми е ухата? Сега ти развалям всичко, гранушки. Не ме интересува, махнала си ми е ухата. Коя се старах 3 часа. 5 минутки, майте. Така, гранушки, але няма да ти чакам, направо ще тръгвам, защото искам у дома при мама. Много верно, бе, ти си ме заключила. Добре, нека да гледаме гигант. Гигант ли? Ето я. Гранушки, дай да се гушнем. Баба!